very different, so different like the history was 20 years before. Even if in every country has been a revolution with the aspire of freedom, and I think this exhibition is really one of the most who explains again the aspire of freedom. And thanks for this. Госпожа Гомова ни е приготвила изненада. Давам думата. Едно кратко слово за откриването. И ми отдаде на мен честа, дами и господа, да открия. И аз съм много щастлива, че след като политиците се наиграха, ние ще можем да погледнем изкуството най-накрая. За това, защото този проект действително е подготвен отдавна и днес всички творци са тук в нетърпение да покажат трудите си. Също така бих могла да добавя, че Пловдив загуби за това, че не се получи културен дебат. Повтарям, ще го повтарям. И това е едно предизвикателство пред куратора. Следващия път така да организира нещата, че дебатът да е политически и културен, но с основен акцент – култура. И така, аз съм приготвила един подарък. Имам поет ангажимент от Яков да го получи вместо господин Черни. Заповядай, Добри. По мой ден проект, автор, Добри. Ето го, Добри, той е автор, изпълнителят. Това е, пише на чешки. Това е нова готвица инсталация. Заповядайте. Ако желаете, може да отворите всички трупната в очакване да го видят и да го вземете. Да, разбира се, че може. Пак ще го затворите. Ще вземете, че ще изгарам пилето. Не. То е една архитектура и колаж, много интересно. Добре, и дай ножици. Някой нови за нощче, швейцарско нощче. Аз не съм Давид Черни, защото аз съм чех и аз не го ръководя в български. И кой ангажимент му го представи след завършването на изложбата лично. Кажете какво има вътре. Сега ще го Как се казва той? Няма страшно. Как се казва той? Кой? Как се казва той? Това е, като режат, искам да го представя, това е Яко Брачек, културен менеджер. Яко Брачек, културен менеджер на Bosch Stiftung, който ще работи 2 години в Сдружение изкуство днес, т.е. при нас. И за Центъра за съвременно изкуство ще развиваме културни проекти и то в засилен обмен с България и Германия, както и с цял свят. Така че това е първия куратор и менеджер на Bosch Stiftung за 2 години, след това ще дойде и следващия. Вижте го вършите, така своите. Посланието. Още. Започва си, да. Обратно. Ето така. Може да го тръгнете. Няма нищо. Кой е художник? Може ли да обясните малко? Това е идеята, както Не обяснението от автора. То ние виждаме. Можете да проследите. Аз ти предлагам да го закачиш там, за да може да се види от всички. Искате ли да го закачите? Докато се не снимат, може да го закачиш. Или дай. Аз предлагам да направим художествен съвет. А какво пише на посланието? Какво пише на посланието? Може ли... Какво пише на посланието? Ами прочетете го, той е на чешки. На чешки го прочетете. На чешки? Не, там на лището. На лището. Един малък проект за инсталация. А какво е посланието на този подарък? То пише на него. Вие, ако може да кажете. То безмълвно. Безмълвно.
долу, разправяте ми повече. Може ли пак? Did you like the present? No, Why not? because it's humiliating for him, and maybe I will throw it into the toilet where it belongs. Inadequate too. Може ли да задам един въпрос? Тези художници, на които подарихте този подарък, казаха, че се чувстват унизени и не го харесват. Имате ли коментар? Не. Това ли беше целта? Не. Не. А каква е целта на подарък? Това е по моите проект за инсталация. Да, но каква е идеята? Какво е въздействието, което целите? Значи, съвременното изкуство провокира, всеки вече може да си го разтълкува както иска. Благодаря.